Doar. Brawo, pedaraciera! Семейство се събира около празничната трапеза, на която са подредени постни ястия, новосушени плодове, орехи и други. Средата на масата се поставя ритуална погача, в която са замесени пара и гран къщата. Творът, оборът и трапезата се прекратява с тамян, за да се изгонят злите сили. Вечерта се запалва огън, който трябва да гори цяла нощ. В него се слага голямо дубово или крушово дърво, отсечено и донесено в къщи от млад мъж. Това дърво се нарича будник, по него се гадае каква ще бъде следващата година. Коледният празник продължава с коледуването. То започва след полунощ. Коледарите си избират водач, станеник, те обхождат домове, като пеят коледарски песни за здраве и плодородие, а стопаните ги даряват със сушени плодове, кръвайчета и други лакомства. Има една Коледа, има Христо, Христина, Християн, Християна, Исус. Първи вечер е настала, утре е година нова, въкрика чака за заряда, пейка ряново сурово. Чудна звезда грее над дърво долу, утре е ден Божи, Рождество Христово. Златен път се ниже през голи долини, пътя, който свети хиляди години. Селското петро